бързаме. Конкретно. Не мога да кажа. За Лидъла бързат, не? Не ти бързо. Какво искаш? Да стана пак? Съм. Жив и здрав. Ето, те няма да я може да Толкова. Какво си пожела? Нещо ще добавиш ли, господин Какво си пожелава? вожд? Да си взема джип, Нисан Кашкай. Коя И да година имам филмта? поне с факт година. Дай Боже. Ай, браво. И да живееш до 100 и... Ами, до година да имаш едно внуче, айде. Дай Боже, дай Боже. Да ти А, да, едно внуче. Айде, пожела си вече, той като пожела винаги му се сбързва. две да са. Ти знаеш, айде. Аз като пожелавам, става. В джипа да ги слагат. Да, Продължително. само да Значи, е. Силвия, няма нищо по-хубаво от семейството. Да знаеш. Ами няма.